Здравейте, аз съм Диляна, майка и фея на стволовите клетки на свободна практика. Знам, че пред всички родители стои един много важен въпрос и той е къде да съхранят стволовите клетки на детето си. Днес обаче аз съм се подготвила с няколко важни аргумента в защита на това, защо да съхраните стволови клетки в българска тъканна банка. Не. В България не. Глупости. Нямаме технология, нямаме специалисти. Ако ти се наложи трансплантация, кой ще я прави? Абсурд. Само в чужбина. Да. Сигурна съм, че сте чували такива коментари от ваши близки. Сега ще ви кажа обаче нещо. Грешен отговор. Съхранението на стволови клетки в България има няколко предимства и аз сега ще ви ги изброя. Тъй като, знаете, живеем в една страна голяма колкото човешка длан, то спазването на безопасния 24-часов срок за транспортиране и съхранение на стволовите клетки при нас не само е приложим, това е стандартна работа. Така си гарантирате, че взетите проби са с напълно запазена виталност. Нещо, което в никакъв случай не може да се гарантира за проби, които се транспортират и съхраняват в чужбина. За там не знаем. Реално, те се транспортират доста дълго и всъщност не знаем кога точно започва обработката на място. Истината е, че колкото повече време минава, клетките започват да загиват. Затова 24 часа. Ако решите да съхранявате стволови клетки в България, ще имате непрекъснат достъп до информация къде и как се съхраняват. Дори може да поискате справка и от биобанката, откъдето ще ви разкажат всичко на съвсем разбираем език. В случай на фалит, не дай си Боже, на тъканна банка, в България има прозрачна гарантирана процедура, която осигурява преместването на стволовите клетки от едната банка към другата. Така че може да бъдете спокойни, защото стволовите клетки ще останат на територията на страната. Така се премахва риска да не знаете къде и в какво състояние са пробите, за които сте заплатили. Основната разлика между това да съхранявате стволови клетки в България и стволови клетки в чужбина, знаете ли коя е? Времето за транспортиране. 24 часа е срока. За чужбина ние не можем да гарантираме. Други разлики няма. Работим със същите технологии и със същите стандарти на качество, като в чужбина. И да ви кажа, това, че в чужбина условията и качеството на услугата са по-добри, е абсолютен мит. В най-голямата българска тъканна банка Биорегенерация работим по световни най-високи стандарти за качество, разполагаме със собствени лаборатории, които работят с най-нови технологии. И съхраняваният при около минус 190 градуса по Целзий биологичен материал е под постоянно наблюдение. Очаквайте включване от нашата лаборатория, за да се уверите сами. Аз чакам с нетърпение да отида, да видя. Ще ви покажа.